Рубин е едно от възрастните ни кучета, който е истински чаровник. Той е спокоен, добродушен, не търси конфликт с абсолютно никой. Нашия Рубин първа трябва да се научи да бъде домашно куче. В затворени помещения е доста спокоен, който е напълно нормален. Да гледаш възрастно куче всъщност е истинско удоволствие и е перфектно за всички хора, които не водят особено активен живот. Дом при семейство, които имат къща с двор, за Рубин би било перфектно. Там той може да се наслаждава на свободата си.